Гледай какво става. Вали като из ведро. Дано да спре скоро, защото направо ще ме отдави. Все едно някой полива съм кучо. Ето тук протече. И ето какво стана. Изби влага, боята се лющи и трябва да търся някой да го ремонтира. Татко, виж на connecto.bg. Написах влага и търсачката предложи ремонт и почистване след течове и влага. Супер, точно това ми трябва. Попълних кратък въпросник, както обикновенно. Написах, че е след проливен дъжд и вече знаех какво да очаквам, тъй като това не е първия път, когато ползвам платформата. Заявката е пусната и сега е ред на професионалистите. Докато изядем по една пица с децата, получих 5 оферти за ремонта. Дойдоха майсторите, изкъртиха, измазаха, боядисаха, почистиха. Мале, гледай какво става, пак заваля! Connecto.bg. Времето за вас, услугите при нас.